Сега ще пусна по масите тази папчета, тук има едно листче, за да напишете въпрос към Пламен и Росен, за да проверим колко добре се познават. Това, което ви е интересно да разберете, пишете тук, не се притеснявайте, после слагаме ги тук да седнат, без да се виждат и ще отговарят на въпросчетата. Ако можете, може да дойдат да ми помагат да броим колко съвпадения имат възложениците. Сега, първият въпрос е: кой от двамата свършва първи вечерята? Аплодисменти за Росен. Кой от двамата обича тиквените на Леля Катя повече? Кой носи на повече бира? Аплодисменти за Росен. Телевизор е само един. Едновременно има матч по единия канал и филм по другия. Кой ще отстъпи? Няма телевизор. Кой от двамата е най-често отгоре? Аплодисменти за Смилски Тотки. Кой първи каза "обичам те"? Аплодисменти за господин Тотки. Последния въпрос. Кой ще планира семейните почивки?